Имаше график, когато стримаш понеделник, сряда, петък и събота и неделя, ако имам време. Време е за снайперчета срещу каскадьори. Така, оставите. Колко ми оставихте? Добре. Бива. А, сега трябва да ги разпукаме, нали? Айде. И няма оцелване. Айде. Фарчето го приключи. Оу. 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 Крадец. Тем. Оцелихте. Ще избягаш ти, мишко. Оцелихте, обаче не успях да те убия. Той беше спрял там. А! Интересен мис. Ето, направо ги разпукахме. Оу! Rest in peace. Е, сега ще дойдат. Бум! Хайде! Всичките чакаме. Крадец. Най-големия клъч. Точно най-големия клъч беше. Тук не знам. 50 инчов телевизор. Така. И май много скочих. Тем! Кво от вас ще се мре? Абе аз казвам, че няма да се мре пък. Ах! Малко ми остана. Добре. Аз съм казал, че няма да се мре, значи няма да се мре. Хе-хе! Хелло! Добре дошъл! Ох, оцелиха ме въврека! Помощ! Камаме деднат! Тем! Спукаха ми гума. Живота ми спукаха, не! Това отдавна не ми го бяха правили. Защо ми причинявате най-големия кошмар? Спуканата гума е като спукана глава. Няма живот. Е, тук няма коли, бе. Why? Добре, взимаме зенторното. Виждате ли, бе, справяме се. Лека по лека. Убиваме ги. Убили сме двама. Много добре се справяме. Направо. Сега, ако не умреш, е добре. Добре, не умрях. Въпреки, че леко ми пукнаха прозореца. Още се качели. Ооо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  Паднах точно върху крадеца, обаче не умря. Какво беше? Не знам, сега ще видим. Аз гаража имам няколко коли, така че. С какво снимаш с OBS? Време е да ги пръснем. Не съм аз сега. Не знам, оправи се. И не оцелих никой. Тем! Тем! Хайде, бе! А, презареждам! Опа! Така, мога да бъгна много яко. Не знам какво стана. Сега трябва да умре. Оп, готово. Оле-ле! Качика се. Пазете се! Не мога да го оцеля. Не мога да го оцеля от вас. А! Защо е тъмно? Кой изгаси лампата? Ииии, сега. Оу, това гръмна. Кул. Ето, от сега ще умре. Оп, готово.
тук не се обърна. О! Изкарам я къла. Ух. Добре, убиха го. А, не успях. Не, предпазите! Или поне до някаква степен. Лети, лети. Оу, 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 край, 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 край. Добре, добре, че изпадна. А! Давай, Васе, аз сам ли съм? Оле-ле, оле-ле, оле-ле. 5 минути са. Има да ги мъча. Трябва крадеца, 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 трябва да екзекутирам. Той ми е главната опасност. Тем. Мръкни се, бе! Кво ми свиркаш? Гери го! Оле-ле! Тос пък се хвърли. Ще бъде много трудно. Много трудно, защото се научиха да се качват. Оу, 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 край, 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 край. Йес! Йес! Фари! Честит рожден ден, малко по-рано! Хубав за теб, мерси за донейшъна, бро! Само че... Сега е много напрегнато! А! Мерси отново за донейшъна, лов за теб! Така, един по-малко. Ах, не те оцелих. Ай, теб не те оцелих. Оле-ле. Някой качи ли се? Не. Ама, ще става разноглед. От всякъде ми идват. Прелетя, нали? Прелетя. Така, този го убих. Но е само с PayPal, ами мога да активирам и кредитна и дебитна карта. Ако така можеш. Или желаеш. Ебе, не, не! Така е много трудно да те убия, защото... Хе-хе! Падна ли? Кажи ми, че умря. Их, не умря. Така! Ааа! Леле! Всяко загубим, ще загубите! Ще загубите! Ще видиш. Ааа! Е така трябва да гръмна с теб. Ей, вие го научихте това трипче, нали? Гадини. Оу! Край! ЗАЩО?! Толкова много целях! Ей са. Ей сега. Фари, мерси за донейта, брат! Спри! Спри малко! Защото... Я си купих скоро и съм нуб. Ще се научиш спокойно, мерси за донейшън още веднъж! Успокой малко страстите и спри да донейтваш! Не си единственият човек на тази земя, който трябва да донейтва или не си длъжен да донейтваш, така че... Еми, може да ги пуснеш секунда, трябва да свърша само рунда. Ето сега трябва да се кача. Не, ще се кача на куку лато. Браво! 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 Това пич направо ги разкърти. Харесваш ми, харесваш ми, идвам да ти помагам. И крадеца си замина! Оживя? Ах ти мръсник! Мръсник! Умри! Направо ги убивам! Пръскам! Уау! Това беше най-откачената смърт някога. Той пич взе лагва. Някой има модър май... Пръснаха ме. Обещах да направя тунинг. Дали ще тръгне GTA на видеокарта 2 гига? Ами зависи каква е видеокартата, защото има и добри с 2 гига, има и слаби.
Е, какво ще гледаш, аз си ято ни го в гаража? Гледай стрима. Ама то стана тъмно и нищо не виждам! То с го цели хвача. Ах! Така стана по-трудно сега. Нищо не се вижда. Разчитам на късмет малко. Уцелихте и приключи курса. Кърдеца is coming и бай-бай. Май ви пръстахме, а какво ще кажете? А! О! Как не оцеля? What? Как оцеля? Е! Нямаш как да те оцеля. Три пъти живее животното, да! И при мен има такива случаи. Е, как не те оцелих? То ние ще му гръмнем колата още малко, ако я постреляме. Много е тъмно, бе, много е тъмно. Опа! Опа! Забрави да си скриеш задника, приятел. Другия път си го крий. Давайте, давайте. Е, това, приятел, че трябва да загине. Ух. Ехе, прескочени, прескочени, спокойно. Давайте, покрадеца. Оу! Дестройерът е дестройна! Тук не знам как не го оцелих. Ехе, то целият отбор ни е жив! Абе, ние той рунд сме ги размазали направо. Сега всички дебнем един човек! Той се крие там и в момента в който тръгне ще го разпукаме. Easy peasy lemon squeezy. Guten Morgen. I don't speak it good. Okay, no problem. Леле, това гори! Как гръмна! Пази се, пази се, пази се, мале, ще умра, ще умра. Дали не се засирих твърде много? Да. Не настрани, не настрани! Жив съм. Ху! Ще успея ли? Айде! Не, някой скачи горе обаче. Е, сега вече трябва да успея. Хайде, хайде! А! Малко повече. Не мога да преценя! Повече сме убили. Така че те преди... Сега пак ще прелета на него, нали? Нали? Не, точно ще кацна! О! Каква глупост направих тук? Каква глупост направих? Ще умра, ще умра! Добре, привлекох малко внимание. Не знам как не го убих този. Въпреки че стабилно си го бутнах. Не, това приятел, че направо ги изнасили. Всичките, нали? Да, браво, изи. Матч уинър? Да.